Здравейте! Този път ще говоря само и единствено за трилогията Игрите на глада. Предварително се извинявам за неточности от моя страна по произнасянето на имената и местностите в книгите. Четох аудиоверсията и знаех кое как се произнася. После трябваше да гледам в нета, кое как се пише и изобщо всичко е пълна каша. Сега е момента да кажа, че ако още не сте прочели и трите книги, е добре сега да спрете да гледате това видео, понеже разкривам някои и всъщност доста моменти от сюжета. Спрете видеото сега, няма да изпуснете кой знае какво, ако изчакате малко и не го гледате сега. Не искам да ви развалям кефа от четенето, заслужава си. И все пак за какво става дума във въпросната трилогия. Действието се развива в бъдещето, но не е ясно точно кога, в руините на някогашната Северна Америка. Там се намира държавата Панам с блестящата си столица и 12-те й окръга. Столицата е безмилостна и държи окръзите в подчинение, като ги принуждава да изпращат по едно момче и едно момиче на възраст между 12 и 18 години за ежегодните игри на глада. Реалити шоу, предаване на живо по телевизията и задължително да се гледа от всички граждани. Избраните деца се бият до смърт, като може да има само един победител. Главната героиня Катнис Евerdeen на практика подписва смъртната си присъда, когато доброволно заема мястото на по-малката си сестра в игрите. Впрочем, тези мотиви от книгата не са нови. Самата авторка казва, че се е вдъхновила от древногръцкия мит за лабиринта на Минотавъра и въстанието на гладиатора Спартак. Обикновено преди да прочета дадена книга избягвам да чета материали за нея, за да не си създавам излишни предразсъдъци и очаквания и да мога в процеса на четене да я оценя за това, което е. За Игрите на глада знаех само, че е много харесвана, но не знаех точно за какво става дума, което се оказа много хубаво, понеже сам открих интересния свят, който Сюзан Колинс описва. След като вече бях прочел трилогията, видях, че много хора я категоризират като Young Adult литература, т.е. литература за юноши. Процеса на четене изобщо не ми е хрумвало, че може да е такава възрастова група и изобщо не взимам в предвид кървавите сцени и убийствата. Така наречените юноши са изложени на доста повече насилие, отколкото може да има в една или в случая в три книги. Но после се замислих малко и видях логиката за такова категоризиране. Първо, главната героиня Катнис е на 16 години. Второ, голяма част от това, което прави действието интересно, са вътрешните им монолози, въпросите, които естествено тормозят всеки млад човек за любовта и живота, в нейния случай избора между Пита и Гейл на фона на едно общество и свят, където често и любовта и живота се оказват невъзможни. Рефлектирайки върху прочетеното, не мога да се сетя за моменти, в които да ме подразни нещо прекалено момичешко или прекалено лигаво, но това със сигурност ще варира за всеки читател. Все пак имаше момент във втората книга, мисля, че точно след публичното наказание на Гейл, когато ми мина през ума нещо от сорта на ох, реши най-после кой обичаш и толкова. Но това беше съвсем за малко, понеже е много лесно човек да симпатизира на Катнис. Все пак тя си е тинейджърка, която не знае какво иска и това е реалистично да се държи по този начин. За мен това е важно. Реалистичният свят, който Колинс изгражда, за мен уравновесява всички тинейджърско-момичешки изблици. Това е един ужасен свят, в който жителите на столицата гледат игрите и не се ужасяват от това, че току-що, например, е умряло 12 годишно дете, а че почти са се задавили с обяда си, докато са го гледали или са си разляли лака за ногти по пода. Но в крайна сметка, кой може да ги вини, те така са отгледани и възпитани. Това е свят, в който ако паднеш от високо, си чупиш крака, ако те наръгат, кървиш до смърт или умираш от инфекцията, а ако си оцелен от стрела в гърдите, умираш на място. А дори не сме стигнали до генно модифицираните и специално отгледани мутанти,
на столицата, които периодично се пускат на арената по време на игрите, за да ги направят по-интересни. Краят на третата книга, който поставя и край на историята, е сравнително предвидим, което в никакъв случай не е лошо. Дори всъщност е доста позитивен край на фона на мрачния свят. Общо взето, през цялата трилогия Катнис се намира на границата между живота и смъртта и за мен беше голямо облегчение, че въпреки всичко все пак постига някакъв мир за Панам, а и за себе си, въпреки че всяка нощ ужасът я преследва в сънищата й. Крайното ми мнение е, че тази трилогия ще е интересна за абсолютно всички и трите книги са преведени на български и просто за мен не е възможно някой да прочете и да не му хареса. Ако не четете фантастика, понеже не ви кефят космически кораби, пътуване във времето и така нататък, обещавам ви, тази трилогия ще ви хареса. Обещавам ви и още нещо, доста време след като я прочетете, думата реалити ще оставя горчив вкус в устата ви. Това е за сега от мен, следващия път.